Тази медитация ще ти помогне да проявиш най-съкровените си желания и да осъществиш своите планове с помощта на Вселената. Техниката Тета Хилинг ти дава мощен инструмент за внедряване на нова система от вярвания и чувства директно в подсъзнанието, за да привлечеш изобилието и радостта в живота си. Преди да започнем, е нужно да решиш какво желаеш истински, знаейки, че можеш да правиш проявление само и единствено за себе си. Представи си, че пред теб няма ограничения и можеш да постигнеш абсолютно всичко, за което някога си мечтал, дори повече от това. Представи си, че разполагаш всички средства, които са ти необходими и няма нужда да мислиш как ще се изпълни твоето желание. Преди да започнем медитацията, ще направя серия от внедрявания на чувства, които ще те заредят с положителна нагласа и ще ускорят процеса на проявление. Ще задам няколко въпроса и ако си съгласен, те моля да потвърдиш с да. Когато си готов, можеш да се настаниш удобно, да затвориш очи и да се отпуснеш. Искаш ли да знаеш какво е чувството, че Вселената те подкрепя да проявиш своите желания и мечти? Да разбираш чувството на изобилие, радост, удовлетворение и благополучие? Искаш ли да знаеш, че е напълно възможно да живееш в изобилие всеки ден, да изпълняваш желанията си с лекота, да постигаш целите си и да правиш промени в живота си, без страх и без усилие? Да знаеш, че всеки ден ставаш все по-добър във всяко отношение, че си уверен в своите възможности. Искаш ли да разбираш какво е усещането да бъдеш здрав, силен, балансиран, удовлетворен и изпълнен с радост? Всичко това, според висшата истина на Създателя, вече го знаеш и го можеш от този момент нататък. Сега поеми дълбоко въздух и почувствай как тялото и умът ти се отпускат, как всяка клетка потъва в покой. Съсредоточи се в областта на сърцето и го изпълни с любов и светлина. Усети как енергията пулсира и се разширява. Представи си как от центъра на майката Земя притегваш енергия през стъпалата. Наблюдавай как тя се изкачва нагоре по гръбначния стълб и нежно активира всички чакри, а след това излиза от върха на главата под формата на красива кристална сфера. Забележи нейният цвят и мислено влез в нея, за да поемеш на пътешествие отвъд Вселената. Почувствай как се издигаш нависоко и минаваш през пластове ярки светлини, през бели и тъмни полета. Продължавай нагоре. Ще стигнеш до огромна ярка, златиста светлина. Премини през нея и навлез в гъсто пространство, подобно на желе, обагрено във всички цветове на дъгата. Това са законите на Вселената. В далечината ще видиш сияние, прозорец, от който блика бяла перлена светлина. Приближавайки към него, ще забележиш пред себе си финна розова мъгла. Това е законът за милосърдието. Свържи се с тази енергия и прекоси мъглата. Когато достигнеш прозореца, премини отвъд него и се изкачи още по-нависоко и по-надълбоко в изгрящата светлина, докато усетиш, че се сливаш напълно с нея. Наблюдавай как енергията те обгръща и преминава през теб, как прониква във всяка клетка, молекула, атом, докато накрая се разширява, разтваря в теб. Виж как сферата, в която се намираш, се разтапя и твоето тяло става леко, ефирно, светлинно и съвършено здраво. Тук няма страх, само усещането, че си част от всичко, което е, че си цялостен и в съвършен баланс. Огледай се. Около теб има само ярка бяла светлина. Това е енергията на сътворението. Есенцията на живота. Това е пространството на Създателя на всичко, което е. От тук можеш да получиш мигновено изцеление и чрез силата на намерението да правиш промени във всяка сфера на своя живот, както и да проявиш своите най-дълбоки желания. А сега се обърни към Създателя на ум с думите: Създателю, аз имам това в моя живот сега. Благодаря.
Направено е, направено е, направено е. Покажи ми. Представи си, че си застанал в центъра на красива пирамида. Мислено нарисувай картина на своето желание, на своята визия за бъдещето. Опитай се да я видиш ясно, сякаш вече е реалност. Наблюдавай къде се намираш. Какво правиш? С кого си? Как се чувстваш? Обърни внимание на всеки детайл. На цветовете, звуците, ароматите. Ако усещаш, че нещо липсва, го допълни. Има ли още нещо, което би могъл да добавиш, така че да направиш тази визия съвършена? Когато почувстваш, че си напълно удовлетворен, изпрати своето намерение през върха на пирамидата към светлината, за да се прояви в живота ти по най-висшия и добър за теб начин. Когато си готов, можеш да отвориш очи, чувствайки се по-добре от преди и в отлично състояние.